Явно ще си имам проблеми с тези бели шибани коли и това е. Иначе другото скърцане идва от птиците над мен, които някой е вкарал от Бургас. Защото не знам що. Явно всички градове трябва да имаме еднакво биоразнообразие. Я го гледай той, целият скърца. Цялото му разбрицано колело скърца. Рано или късно ще се откажат, няма начин. Освен ако не са супер малумни и не смятат това да продължава до безкрай. Като по-бързо си оправят скапаните коли, толкова по-добре за тях. Защото аз няма да ги оставя на мира, докато това не спре. Надявам се да са наясно. Скърца ли? Хепи букулка. Повече няма да ям в Хепи. Благодарение на някой си в количка с номер SV3501NO. Явно не е много хепи човека. Но няма и въобще да е. След като разбере, че няма да му стъпат в ресторантите доста хора, които ме харесват. Скърцаше и пореден път CV7769. Някакъв топ рентакар надпис. Лепенка отстрани. С някакви нечистоплътници вътре, да си барат брадата. Сигурно се правят на много мъдри по този начин. SV